Пополина Вокс. Вокс. Пополина Вокс. Пополина Вокс влиза в наказателното поле, овладява микрофона, оглежда се, ще подаде ли? Не! Решава да продължи сама! В момента, в който ме гледате, всички ще знаем резултатът от вечното дерби. Но сега ще разберем дали мъжете се жертват заради половинките си или по-скоро ги жертват, за да зяпат мачове. Аз или тя. Сега ще виж кой е бог. Гол! Каква Пополина! На женския празник точно вечното дерби. Може ли такова нещо? Супер, какво? Всички празнуват. Всичко се празнува до вечера. Така ли? Как ще изненадате? Еми, Или някакъв план за до вечера? разбира се. Съчетание. Първи път ще се радва, мъже на 8 март ще се радва, да знаете. Защо тя да е по-красива от мен? Защо? Ей, Маце! Ау, рози! За кого са тези рози? Анджелина Джоли, примерно, харесваш ли? Ева Менс. Сега ти звъни вкъщи и ти казва: чакам те, вкъщи съм, гола съм, в леглото. Ще се върнеш ли заради нея? Бих се върнал заради Гонзо. Кого се чака на леглото? Ми да бих го. Повече си откровен. Само Левски първо вечето дерби, след това 8 март. Ама той ще свърши мача след 90 минути, ние ще останем пак да ви перем чорапите. Пералня, знаеш ли как се пуска? И ти не си виждала през живота си. Коженото кълбо. Перфектната жена трябва да може да пържи картофи много бързо, да пие бира и да гледа футбол с нас. И да люпи семки. Семки не толкова, защото ние не сме семкари. Кадърница. Ни чушки не можеш да напълниш. Па вие да не ни готвите, бе. Ми готвим, пък как да не готвим? Кога ни готвите? Може да прави мусака, баница, може да прави сърми, може да прави всичко. Идеално ми е. Добре, де. Ми за подмата, да! Аз си мисля, че предпочитате, примерно, да отидете някъде на някоя хотелче. Устни, нали, циците малко да повдигна. Примерно. Не, тук На мача е по-готин. Перфектната жена ходи по мачове. Съдята, псуваш ли го? естествено. Какво му викаш? Тройка, бата, тройка. Тройка? В смисъл, каква тройка? Оп. 3-0 за ЦСК. Ох, аз помисля, че някакви предложения ми отправят. И те споделя с приятелите си. Любовта към футбола или към жената? Към футбола. Идиотка си идиотка. Кръгла. Кръгла идиотка. Какво ни е на нас, жените? Сега не мога да... Нищо много е хубаво, обаче футбола е един път в седмицата, пък жената е 7 дена. Добре, де. Всеки трети и четвъртък от месеца е твой. Първо жената, след това футбол. Първо футбола, после жената. Защо си толкова алчна? Можехме да си го поделим. Защо според тебе така пренебрегвате вие мъжете жените заради футбола? А вие защо така зелено бяло и пренебрегвате дербито? Аз съм бяло, зелено, червено, аз съм като трибаграника, за да не взимам страна. Защо избрахте да сте на стадиона? Защото от малки трябва да се подкрепи отбора. Моята жена от ЦСК и сега няма как да я взема, иначе. И блазети! Скъпа, обичам те, само Левски, оле, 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 оле. Ти значи правиш компромиси заради мъжете. Да. Така ще изненадвате ли някой за празника до вечера? Няма какво да изненадам, аз просто ме изненадаха софийските полицаи, аз идвам от Варна. Ама не ме пуснаха. Не ви пуснаха? Що? Употребил съм алкохол. Че неприятно, сега какво ще правите? Ми ще седна в кръчмата и пак ще пия. Перфектната жена трябва ли да обича футбол? Дължително. В крайна сметка няма защо да си съперничим. Нали? Важното е да има любов. А и всички знаем, че дори съдията не може да даде на мъжете това, от което имат нужда. Пък било той и Елтън Джон. Чао от мен, Пополина Вокс. Пополина Вокс.